Радвай, че няма да ти кажа, че смачкам. Пиреш, кай какъв то стелена е. То стелена какъв е? То стелена. То стелена. И то с блокада, откъде там, дядо, знае, че вчера в стиката. Какво направиш вчера, а бъде? Нищо от това направи. Що ли сега? Това снимаш, да? Да. Ама тогава снимаш, ако ти... Айде, бе. Как се напиши, брат? Ама аз... Кажи, аре. Друга тази, бе. Друга тази, ако друга не стигаш, го биш? Да. Що? Това е по-дално. Боя, бе. Това е по-дално. Аз че снимаш? Що, бе? Аз че, бе. Ти са аз че снимаш? Тебе волата ти, бе. Ай, майки, в пътка се.